Как започнах моето пътешествие с Канген вода, с проектът на 50-годишната компания Magic? Искам да разкажа така една малко интересна предистория. През 2016 година в Лондон, където живеех тогава, търсех наистина възможност да се върна в България, тъй като заминах през 1998 година. Така винаги съм пътувал между Англия и България, но през 2016 година бях взел решение, че искам трайно да си се върна в България и търсех бизнес модел, който да мога да пренеса и там. И така попаднах на този уникален японски проект. Мой приятел от Словакия, с който се виждахме често в Лондон, по други проекти, и на всяка една наша среща той носеше 2 бутилки в чантата си, лилави бутилки, в които имаше вода. И аз го питах, защо постоянно носиш тези води? В Лондон имаме бутилирани френски води, защо разнасяш тези пластмасови бутилки? И той ми каза: Петър, виж, това е така медицинска вода, това е вода, която промени моят и на семейството ми здравословен живот. Откакто имаме такива системи в къщи, наистина ние сме в много добро здравословно състояние, страшно много енергия, добър сън. Той лично е работил дълги години в казина в Лондон, където е получил няколко здравословни проблема, безсъние, алергия срещу глутен и още няколко здравословни такива. И ми сподели просто приятелски, че откакто цялото му семейство пият тази вода, наистина имат уникални резултати. И както на добър приятел аз се доверих, закупих си един такъв уред в къщи през юни месец, мисля, че беше 2016 година, и това беше наистина едно от, може би, най-доброто ми решение и избор в съзнателния ми живот, тъй като не само, че започнах да аз и на моето семейство да консумираме наистина един уникален продукт, който е вода, а водата е необходимост и е нещото, което ние трябва да консумираме всеки божи ден. Ние сме около 70% вода. Водата е най-важната след въздуха, знаете. Въздух, вода и храна. Така че започнах да пия Канген вода през 2016 година. След около 6 седмици наистина аз спрях да взимам Гавискон, който взимах за рефлукс. Около 9 години имах рефлукс, киселини, и седнах рема в Лондон, хейфива. Първите 6 седмици от 1 литър вода, който пиех бутилирана, започнах да пия 2-2,5 литър Канген вода, 9,5 pH. Наистина резултатът не закъсня, и след което видях в тази вода възможността не само да споделям с повече хора по света, и най-вече да се върна в България с този проект, като помогна на повече хора първо да бъдат по-здравословни и финансово независими. И така започва моята история, като 7 месеца беше много забавно. 7 месеца канех хора в къщи, в двора ми, където правихме барбекю, и моят приятел от Словакия правеше презентации на моите приятели. Аз ги канех на барбекю, тъй като никой не искаше да дойде за вода. Когато им казвах, пробвах в началото, елате да видите една презентация на вода, буквално никой не идваше, защото в Лондон разстоянията са големи, трябва да пътувате 1 час, час и половина в едната посока. Е нормално, когато поканиш приятел да пробва вода, някои се смееха, така беше им интересно как ги кана на вода, и аз промених тактиката. Започнах да ги кана на барбекю. И за кратко време дворът ми се напълни, и къщата, хора, които идваха буквално за кебабчета и кюфтета и вино, но преди това аз ги молех да чуят за 20-минутна лекция, така презентация от моя приятел в хола. И така реално ние изградихме основите на този бизнес модел през 2016 година, и в рамките на 7 месеца вече имахме малко над 100 домакинства, 100 клиента, които закупиха от уредите на компания Magic. И другото вече е история, но наистина това беше старта на нашият проект, който вече 9-та година успешно развиваме по света.